Имаме удоволствието да ви представим най-изгодното предложение за къща около София. Масивната двуетажна къща се намира в Врачанския Балкан, разположена в парцел от 600 квадратни метра с 72 квадратни метра застроена жилищна площ. Също така на ваше разположение имате и допълнително едноетажна сграда от 32 квадратни метра, която може да бъде превърната в къп за отдих или място за вашите хоби. Разположен само на 30 минути от центъра на София с автомобил, имотът е идеален за тези, които търсят спокойствие, чист въздух, близост до природата и едновременно с това бърз достъп до удобството на столицата. Къщата предлага 9 жилищни помещения, 2 големи тераси, огромен двор и веранда с уникален планински пейзаж. Непосредствена близост до сградата се намира минерален извор, пика, парк Елешница, манастир Елешница, както и конна база Дежавю. От КДТ се вижда моментното състояние на пътя, който води до имота, като вече имаме и оферта за реновирането му на стойност около 3000 евро.